оценка. За какво си мислиш преди това? Какво правя и защо? Ще оцелее ли? И други подобни. Днес е бавната и вечер. Днес? Да. Не бих го сравнил с това. Човешката прашка е изобретена от инженера Льюис М. Пол, който създава това пренебрегващо гравитацията изобретение за семейството си през 2003. Ако сте достатъчно смели, трябва да знаете само едно. Погледнете. Колкото сте по-леки, толкова по-бързо ще се движите. Скоростта може да достигне до 100 км в час. Целуна си глезените. Кристиан, как се чувстваш сега? Добре. Да, бе, видяхме те. Когато те изстреляха, се рипна в главата. Обясни ми, как точно работи това изобретение? Колко са бънчетата? Добре, стълбовете са високи по 12 метра. Използваме 6 бънчета за тетива. Когато седнеш в седалката, някой започва да те дърпа назад. Достига се в положение, в което просто не можете да продължите и трябва да те пуснат. Да. Боже мой!